Тази акция на Министерството се нарича Деца помагат на деца. Тя стартира през март и учениците от 776 училища от цялата страна, заедно с децата от десетки детски градини, събраха помощи, които бяха поискани от украинската страна. През цялото време работим в сътрудничество с организациите на украинските българи, на българите в Украина, като основните материали са учебни пособия, раници за училище, одеяла, възглавници, фенерчета, това, което те са дефинирали, че в момента им е най-необходимо. Знаете, че българи има в много области в Украина, Одеска, Запорожие, Лвов, Киев. Част от тези области в момента са окупирани, между другото, така че все още представлява предизвикателство как ще стигнат до, примерно, децата в Запорожие. Но за другите южни области избран маршрут, който изпраща тези камиони директно в град Измаил, който е в южната част, за да сме сигурни, че оттам с логистика, която осигурена от украинските организации, ще стигне до всички градове, които в южната част имат български граждани. Размерът е, мога да кажа, че многократно надхвърли това, което очакваме. Много е трогателно, защото, пак казвам, децата ги събираха. Ние се надявахме да запълним един тир. В момента имаме три тира, които ще заминат с 100 палета. 76 тръгват от София, 24 тръгват от град Русе, ще бъдат натоварени. Като това е помощ, която ще стигне за месеци. Говорихме тук с украинската страна. Общо децата са около 10 000 там в неделните училища. Ние очакваме поне до 6 000 деца да стигнат тези помощи. По пътя ще спрат в Русе, ще бъдат донатоварени и заедно трите тира ще продължат към Измаил. Министерството на финансите все още не е имало разговор между двете министерства за конкретните предложения, така че нека да видим как ще се развие макрорамката, разговорите в тристранния формат. Все още не знам как ще се развие този процес. А какво е вашето предложение? Ами ние, както си е реда, сме поставили искания за увеличаване на издръжката, за транспорта на учениците, въобще всички тези разходи, които така или иначе имаме. Но, пак казвам, всичко е свързано с това как ще се подреди макрорамката, колко пари ще отидат за пенсии. Виждате, че там има доста сериозни промени и затова нека да има ясна информация и тогава ще обсъждаме. Няма изненада. И миналата година резултатите по български бяха по-добри от тези по математика. От една страна математиката е по-трудна, от друга страна и при прегледа, който правим на програмите в момента, се вижда, че втори и четвърти клас има специфични проблеми с математиката, така че това е част от общата ни задача, да видим къде точно са проблемите и да променим програмите, така че децата по-добре да разбират какво учат, защо учат и съответно да имат повече време за упражнения, за да усвоят материал. Срока до края на юни е да получим докладите от експертните комисии, в които основните действащи лица са учители, с така ясен анализ къде точно са проблемите и предварителни препоръки, какво би трябвало да се промени. Като лятото ще го използваме, ще включим и други експерти, за да уточним точно как трябва да се променят програмите. Това е плана за момента.